Здравейте! Утре времето отново ще се задържи облачно. Главно в Западна и Централна България ще има краткотрайни валежи от дъжд. На места ще има условия и за градушки. От северо-запад ще нахлуе порция хладен въздух. Максималните температури ще са предимно 20 и 28 градуса. Над планините ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. И главно следобедните часове ще има краткотрайни валежи и грамотевична дейност. В отделните райони валежите ще са с голям интензитет и значителни количества. Над Черноморието ще има разкъсана облачност, валежи са малко вероятни. Ще духа слаб до умерен източен вятър, максималните температури ще са сравнително ниски, около 20-21 градуса. През следващите дни ще продължи да прониква хладен въздух. Има вероятност за локални, интензивни и значителни по количество валежи. Температурите бавно ще се понижават. Такава е прогнозата за времето. Останете с TVN.